свилят и борят с чувствата. Що имаш принципи, за да ще ги засекам? Заедно с това. Маме, зато ме дойде, където ти се равнак от тях, Марш! Добро, ке се... Мало, и да знаете дека писател да се писател за принцип. Шифр, брат. Немало шанси за романси. Почекай! Почекай! Не оставай ме сам među ovih ulici. Погледни ги колко се грозни. Помисли малко и на другите. Смилувай се и даруваме се от плодът на твоята таре. Мяу! Знаете, господине, уметността е скапа. Глупости! Еден истински умен, еден истински творец не може да се отнесува само като търговец. Той трябва да биде нещо като пророк на убавината. Да, господине, но зарем не трябва и аз да живеем от нещо, А и аз зарем не трябва да се грижам за моята сестра. За моята несрекна сестричка. Бидете дома, имайте милост. Да, господине, може би имате право, но трябва да си помага. Но, аз не сакам да ми дадеш места. Това би ме напредило. Аз не сакам никому да му останам дължен. Господине, и аз не помислих да я дадам без бедствие. Но, еве, имам идея. О, да чуям! Ке ви я оттапа моята слика за 14 000 франка. За 4 франка. Не можем да получим. Но, господине, аз рекох 14, а не 4. Много добро да чух. Рече 4 франка. Господине, рекох 14. 4! 14! 4! 4! Доста се сепа. Весело се сепа. Доста! Жити това предишната. Край! Довижува някакви. Жити това предишната, жити това предишната. Айде, била! Силата. Оди си! Почекай! Сакам да сторам нещо за тебе. Ви давам 400. 400 франка. Колко сте добър, Господи. Ти се шегуваш. Защо да се шегувам? Ти давам 400 франка. Вземи ги жа. 400 франка. Жа. Се съгласен! Знаете как се спогодиме. Познавам и аз вас сметна. Маймуна. Моята почва величо. Ви благодарам, господине, и да ви кажа искрено, много ми е жал, що вече се спогодим. И мен. А сега